И вие ли вкъщи се борите с такива петна по огледалата? Особено когато имате малки дечица и те пипкат. Препоръчаха ми ето тази кърпа. Сега ще отворим заедно с вас и ще видим дали наистина ще изчисти петната от пръщчетата на малките. Без никакъв препарат. Само вода. Така, само с вода съм я намокрила. И почваме да търкаме. Наричали я вълшебна кърпа. Работи само и единствено с вода. Никакви препарати, никаква пералня. Само на ръка с вода. Допре ли препарат кърпата и магията на кърпата се разваля. Ето тук е малко по-голямо петънце. Сега да видим. Сега оставаме да изсъхне водата и да видим резултата след малко. И ето резултата и малкия дойде. Без вода. Ето. Това наистина е кърпа чудо. Его маймуна, той пристига. Ще пипаш ли? Ама току-що го избърсах. Ето, нови пръсти. Пак да ги изтъркаме. Ето, стават, вижда се мокрите следи. И сега като изсъхнат, да видим пак резултата. И ето, изсъхнах. Да, прекрасен е. Без препарати. Да, тази кърпа определено спестява време и пари за препарати. Само с вода.